И здравейте хора, в това видео съм се върнал. Спрях малко с YouTube. Да, знам. Ама какво се направи? Леко ме писна и така. Сега ще кажа малко на Brawl Stars, ако не се лъжа. Supercell решиха да добавят нов комюнити евент. И на мен, както винаги от двата мегабокса, защото съм вотнал за мегабоксове, от първия мегабокс ми дадам три неща, накрая ми даше мама и ми се падна от втория мегабокс този скринитоси. Ето този, печелих малко с него, да. Днеска ще отваряме мегабоксове, както винаги. И се опитаме да минем ето това тук като мисия. Да правим 10 пъти на ранг. Другото видео ще видите как стигам до Diamond 2 и да. Скоро взимам Legendary и за Legendary ще направя клип. Сега ще имам малко на Paintball с Piper, защото там аз мисля да си купувам един скин. Този ми си купувам репоста или Луна Piper, не знам, ще видим. И да, започваме. Сега ще дадем две стардропа, след още май 3, 4, 5 игри, вземем още два и така. Моите малко са много тъпи. Не се биват с някога. Проблема. Аз забравя за това. Нищо. Не сме изгубили някаква си надежда там. Или сега ще загубим, ако се бъдем с игра на соло с други игри. Леко спечелим, ще бъдем да изпишем. Някакво много съм да бъде, дори да не знам. Ты не. Ты не помнишь. Или ще биеме, или тъж. Което, Та лилепене е фала, не? Оле. Да, я ще спечеля. И гороша ми се, че ще спечеля. Мене ги водим. Слушайте, не има за тя тъпи. Това.
които не могат да играят Brawl Stars. Аз съм много ги мрази. Нищо как. Окей. Обърни какво става. Почко да играем. Еми сега на салко да направи без своя мисъл. Скоро да играем, че е скоро мисъл. Абе, и ще изпълним нещо. Оф, света, ще спомням. И да. Може още поне 10-16 минути да имаме видеото. Но това не е да. Ще видим. Алло, okay. Имаше една оферта на да майка, аз не си купя, защото смирителното сиране е много на кеф. Но никой не мога да го кефи мама. Ако беше с нормално сиране, че да ме кефи и че да го купя. Дженерата. И каза, че по-куче ще добавя хайпер, аз ще го максим. И това е така, ще го развея. Май мисля, че когато се спомня мислите, супер. Да, имаш два супер реблокират и супер сел. Няма защо. Още ли стар група? Да, още е супер. Аз съм за супер герой тук. Да, за супер стар група. Няма защо. Благодаря ви. То скин, ако искате да си го купувате, мен ме изкефи първоначално, ама човката му нещо. Да, аз знам. Да, знам. Аз мисля следващото видео да е на ранкета и без това. И сигурно 10-то видео ще видите как аз го правя 35 ранг. Сега може да отнеме половин час, но какво да направя видео. Поне се добре малния не. По-добре малния. Поне мога да се хвана. Окей, мисля, ще победим. Ние направо ги тепсме. Айде, победа! И така се прави. Аре, приятел ми няма да знае. Ще няма видео. Без това не знае. Ако ми поканата мен да ме интересува да ще да сме. Не, хайде.
Мисля още малко да снимам и приключвам видеото, само си взема тези стари дропове и да. Ако искате от какво обработвам, от микродър си правя видеото, а от филм мога да си обработвам. Благодаря ти, Спайк. Това не казвам. Няма защо. Дай. Още малко да хвана. Сега моите видеа са кратки, ама май дали ще бъде дълго, поне 25 минути 30. За бъдещето съм мисля много космонавите. Когато снимам 50 абоната ще правя стрим и когато снимам 100 абоната ще правя Q&A. Ако коментарите са включени, да. Да, няма защо. Може да е кратко видеото, но също няма да е кратко. То само да му взема другите скинчета. Този търси объргай и другия. Ама беги още не съм допалил уния скинчета. Не, още не съм. Да. 20к съм. Знам. Миналото видео беше класа на 14к и сега след няколко месеца по-късно ето ме 20к. Гледай, може да е много силен, ако е 20, направо ще бие по 5-6к и той открича да бъде мъртъв с един удар. Но той свърши на всеки. Така се цепя протока спокойно, нека уния се бият, се правят какво щат, ако това ме прекъсне, разбира се, ако там няма никой. Така само ще пипа. Не, на 1000 абонати. Как ще бъде? Да, 1000 абонати. Не знам. Но мога да кача пост на колко абонати да правя, да се покажа цето. Но ще видим. Чакай. Ето, приемах. Окей.
Чакай, взема малко по-така уверен скин. Ранкет скин. Да, това ми се предлага по Мелисон. Не, Мелисон ми се предлага. Ето съм Даман за втори път. Ще дава 2 трети и с края на видеото. Се опитам. Сега какво направя. Да, и те ще ми избират. Забрал бол в мод Quickfire, не Magifire, значи тук е добър шерик. Това токсик ще ми го бани. Вау. Не. Нищо, брат, да ще ми ще приключвам. Това е 20 минути. Искам да бага всички. Но не мога. Толкова минути без това няма да видя такова. Класик. Значи мачовете на лесно. Да, нормално на лесно. Скъпата избеги. И да. Сега начат на това. Не. Може да дори сезона, ако сме 50 абонати, да видите как правим Даймонд и после Мастърс, мутата ли искат. Така се каботят 8 пъти от клуба. Не може да бъде. Така бе. И тя си протоверна. Най. Си победа. Може би... Окей. Победя. Как ще забере?
Добре. Само с няма синьо. Тежките имат синьо. Ето тук ни разбиха на куче.